срещана причина за детската агресия може да бъде училищната система. Съвременната училищна система е строго насочена към интелекта на детето. Всеки човек има условно казано 3 компоненти – мисъл, чувство и воля. Тоест интелект, чувствено-емоционална зона и физическата активност. И това е добре да бъде в относителен баланс дори за възрастните. При децата акцентът е още повече върху физическото, доста върху творчеството и чувствения свят и все още най-малко върху интелекта. И когато се опитваме силно да натиснем, да вкараме, да нахраним детето в интелектуалната сфера, другите сфери остават гладни, остават потиснати и започват да негодуват. Детето започва така чисто физически да му става дискомфортно, започва нещо да е тревожно, да е хиперактивно, дори да няма този проблем. И така родителите започват да си мислят, че имат едно много непослушно дете. Учителите започват да се оплакват от това дете. А всъщност е възможно детето да е напълно здраво. Просто да чувства потисната своята индивидуалност, която се изразява най-вече през емоциите, творчеството, и да чувства потиснато своето тяло. Чисто физически той има нужда повече да се движи. Все пак е дете. Още повече хората са различен типаж, въобще така като обусловеност по природа. Може да са повече интелектуални, повече чувствени или повече физически активни, спортисти. И съответно, ако вашето дете пък по принцип е такъв типаж, който през целия си живот ще е повече физически активен, така е предразположен, тази училищна система може наистина много сериозно да го потисне, без детето всъщност да е проблем. Аз съм Стела Василев, психолог, психотерапевт и лечебен педагог. Бих могла да помогна на вашето дете, ако има такива проблеми, съответно и на вас да го разбирате по-добре и да знаете какъв подход да имате в подобни ситуации. За индивидуална консултация, както само с родителите, така и с детето, можете да ме потърсите на изписания телефон или да се запазите в час в Супердок.